Съвсем спокойно може да изпратите вашите писма от Arbeit Samt Finanzamt, от полицията, глоби за нередовно платени писма от телевизията и радиото. Ние ще ви преведем всичко какво пише вътре и колко трябва да заплатите. Точно така. И аз съм тук и аз ще му помагам на майсторът, тъй като съм баш майсторът, да превеждам писмата ви и глобите ви и... Защо правим това ли? Защото сме патриоти, обичаме България и всички вас. Другари алкохолици, безработни, каквито и да сте, ние сме с вас и очакваме вашето включване. Точно така, и аз съм с вас. Нормални, не алкохолици, не простути хора. Също така може да се обаждате, предлагаме и връчване с левен куршум. Може да се включите да зададете вашите въпроси от труда, кога ще започнете работа или дали вашия съпруг ви изневерява и всичко останало, кой открадна колата и така нататък. Точно така, аз тъй като и всички вестници са писали какъв аз свалят съм и колко жени съм имал, ще ви кажа от моя опит как съм ги правил нещата и как може да се намерите жена, ако нямате, защото аз имам много и съм имал много. Тоест, ние сме и врачка. При нас може да намерите онлайн курс, врачка и прогноза на време. Кажи какво ще бъде времето утре, като си врачка тогава? Както винаги в Нюрнберг ще вали. Благодаря.